Здравейте! Може ли това? Да, 100 лева. Добре, ето. Благодаря. Довиждане. Довиждане. Здравейте, носички! Още не сме свикнали да казваме. Да. Здравейте на всички. Тък му се връщахме, просто затъмнихме екрана, защото ние се върнахме от магазин. Струваше 100 лева това нещо. Ето вижте, даже има цена. Не знам дали се вижда. Не се вижда. Няма значение. Добре, вижте го. Сега ще правим SMR. Ние още поръчахме. Така. Ние още поръчахме неща. Така, тихо. Това е SMR видео. Това ни е първото SMR видео. Тихо. Навсякъде. Моята приятелка Уда. Тя пръсна слайм. Събра цялата мръсотия. На лековото. Тата си залепне. Добре, не се леп. Това ни е първото SMR видео. То си слайме. Свършите се обещали да не е точно по кама. Сбръско. Не го стискай се, Брагина, не ще ти кажа, че не го стискай силно. Изчакайте. Чух звънец. Чух звънеца. Май ми е дошла поръчката. И то пъти послушна ли? Ко направи? Ко направи? Добре. Абе, нема нищо. Това ни е първото SMR видео, тече. Не се чудете защо чак толкова зле. Аз отивам да взема поръчката. Побързай! Окей. Поръчката идва. Аз не знам дори това е SMR видео, защото аз нямам микрофон. Аз ще си купя от нещо. Някъде си. Отиди в... Ало. Добре. Така, това беше леко. Това отваря ли се? Не го отваряй. Моля те, не го отваряй. А то отваря ли се? Да. То сигурно е за да си сипеш топчетата вътре.
Да, сега трябва да си тръгва, обаче малко ще побързаме просто с видеото. Взехме тези капчета. Да просто направим така на всичко и готово. Ето. Не чак тук. Вижте тази паста с зъби. Стига. Вижте как изглежда отвътре. Дориме. Апаниго. Сега ти го слагам сърди. Така, вижте. Това е на тати. Ей, така изглежда. И последната. Това е, както обикновено виждате. Не пи от него, бе. Да, предиваше сапун. И добре. И за последно. Чао, чао!